Чакайте сега. Уважаеми колеги, предложение за допълнение на разчети на разходи и субсидии по програма на община Варна за приобщаващо образование на деца, ученици и студенти от различни етнически групи и в неравностойно социално положение през 2023 година. Подробно ли текста искате да прочита или най-важното? В раздел 2.4 осигуряване на безплатни учебници, помагала, учебни пособия, дидактични и други материали за деца и ученици в неравностойно положение, да се добави след думата положение следното: и технически средства за осигуряване на пълноценен учебен процес за учениците с СОП. Да се добавят 2500 лева за закупуване на 15 технически средства четци, представени и обсъдени на среща на общински съветници и представители на дирекция образование и младежки дейности, проведена на 11 април 2023 година. Да се добави раздел 2.5 закупуване на тестова батерия и приложените към нея материали за диагностика на дислексия. DDI-2 за осъществяване на специализирана диагностика на нарушенията в четенето на ученици от начален етап на основното образование. Да се отпуснат 400 лева за закупуване и на тестовата батерия. Предложение за допълнение на разчет на разходите и субсидиите по програма на квалификация и насърчаване на педагогическите специалисти в община Варна през 2023 година. В направление 1 повишаване квалификацията на педагогическите специалисти на училищно, общинско и национално ниво на принципа на приемственост и надграждане на компетенции. Точка 4 да се измени както следва: обучение на учители от начален етап на основното образование за работа с ученици с дислексия, дисграфия, дискалкулия и смесени нарушения на способността за учене, като за обучението се отпуснат 3000 лева. Отговорни институции да бъдат община Варна и логопедичен център, и обучението да се проведе през месец октомври 2023 година. Сегашната точка 4 става 5 и така нататък по реда. Това е. Дирекция образование. Заповядайте. Благодаря. Младежки дейности. Така, по първите две предложения в рамките на програмата за приобщаващо образование ще включим в раздел 2, точка 4 тези 2500 лева, като съответно текста ще бъде изменен в програмата. Ще се съобразим с предложението на общинския съветник. И също 400 лева ще бъдат включени в раздел 2, точка 1, като конкретно изпишем съответно за тези устройства. Третото предложение за квалификация на педагогическия персонал ще включим една допълнителна точка към раздел 1, както предложихте, точка 4, за сметка на раздел 4, точка 2. В рамките на средствата по програмата. Само да не ги обвърнем. Така, мнения, коментари с предложението и това, което предлага дирекцията за разпределение на средствата. Включваме го, да. Просто ще бъде детайлно разпределено. Заповядайте на микрофон. Здравейте от мен. Няма да говоря официално, защото просто се притеснявам. Да кажа, че тези 4 тъй като това е тестова батерия, която включва комплект за 5 деца. Той ще могат да бъдат обследвани 5 деца. Съответно, за да получат 15 устройства, да обследваме 5 деца няма как да стане, така че трябва да заложите малко повече пари. Така че да има тестова батерия за всички и устройства за всички.
Вижте сега, колегите изрично искат, и както чухте, Да. и преждеговорещите, колко бъде, това трябва да бъде описано, защото това са държавни средства. Да. Ето сега, нали, до сега говорихме за една батерия, след малко стават еди колко си, така не може. Когато колегите от Възраждане по-добре го знаят и аз съм за да бъде точно конкретизирано. Това не е касичка бездънна да търсиме, да вадиме, защото те са регламентирани дейностите. Да, в случая аз съм експерта и просто искам да ви посъветвам за това. Експерта, защо не ги посъветвахте, щом вие давате предложението, говорим защо не обяснихте, че за тези 15 ученика, 15 устройства са необходими колко по ваша сметка? 3 устройства ли трябва да бъдат? 3 батерии. Защо не написахте 3, ми пишете колко е едната? Нали трябва да има сбор, тук говорим за пари. Разбира се, но по принцип тази батерия трябваше да е собственост на логопедичен център или тези центрове за личностно развитие. Добре, сега какво искате точно конкретно го формулирайте? Тук говорим за една батерия, която трябва да влезе и дирекцията. Виждате, че има съвсем разумно предложение. 1, 2 или 3 батерии, защото ние ще дадем някакво становище, но крайното становище ще го даде Комисия финанси и бюджет. И при такава понеже без конкретика никой дори едната батерия няма се гласува. Добре, Изглежда несериозно по този начин, нали? Да. Мисля, кажете. Не е ли така? Подробности, тъй като директно не съм се сблъскал с този проблем, ето сега има допълнителни неща, които излизат. Предлагам в този случай стойността да бъде за 3 батерии в такъв случай, за да може да покрие 15 деца, които ще имат 15, всяко едно от тях ще има по едно устройство. Колко време е живота на една батерия? Това е скрининг тест. Това е скрининг тест. Фактически ние в момента нямаме на нашата територия възможност да обследваме тези деца, за да получат те адекватна подкрепа. Скрининг теста са папки, които са с определени материали, които се предоставят. Това е. Добре, устройството? Деца за колко време можете да им извършите скрининг? Мисълта ми е тези 3 батерии, които ги заявяват, ще могат ли да покрият това, нали? Ще покрият, да. Да, господин Петков, заповядайте. Да не прекаляваме, да все пак и... Предлагаме компромисно решение, защото не знам дали до края на седмицата чисто формално всичко да могло да бъде оформено. Така или иначе предстои, всички се надяваме, до 2 месеца, да речем, да се гласува и бюджет. Така че предложението ми в момента е да остане както е заложено, внесено, разчетено със съгласието на дирекцията и така нататък, а вече за самия бюджет да се пускат, ако трябва и още устройства, ако трябва и още батерии. Аз сега разбирам, че това всъщност е скрининг тест, което е нещо съвсем различно от това, което разбираме от написането. Други предложения? Така, значи, в крайна сметка спираме с дебатите. Аз предлагам да гласуваме така, както е внесено предложението и наистина, дай Боже, до 2 месеца да имаме бюджет. Ако и това реално може да почне да се тества, наистина като обективна необходимост да може да се набавят, дори ако трябва и вече с доказан ефект и повече батерии. То може тогава да се окаже, че и повече устройства и така. Но нека да започнем от някъде. Защото сега така е входирано предложението, така е разгледано. В тази част има 2000 лева. Ако вземем от другите дейности, които така или иначе са регламентирани и работят към момента, нека да дадем старт на новото, което дай Боже наистина да помогнем на тези деца. После ще се търсят и варианти.
Благодаря ви, че сте толкова позитивни. Действително става въпрос за една стъпка напред към образованието на тези деца, тъй като в момента подкрепата ни де факто е почти никаква, тъй като нямаме възможност за адаптирани текстове. Устройство, което сте предложили, е устройство, което чете вече на български език и може да подпомага деца с различни нарушения, като езиково-говорни затруднения, дислексия, дисграфия, калкулия, което е всъщност моето дете. Аз съм родител на дете с дислексия. И това са моите първи стъпки, позитивни, с позитивна нагласа, въпреки всичките трудности, които имахме през тази година, наистина. Затова съм така емоционална. Благодаря ви за разбирането. Аз се ангажирам, нали, от обществената ми позиция, че дори ако направите някакъв видеоматериал с това, с което да покажете наистина колко помага, има достатъчно хора и колеги, познавам, които ще подкрепим тая кауза и наистина може да има повече съмишленици, дори с благотворителна цел, които да помогнат, докато дойде момента, в който наистина пък нали, общината, държавата, да покажем една добра практика и нещо, с което може да сме полезни на нашите деца, защото не знаем, че те трябва по този начин да станат пълноценни граждани, а това са първите крачки. Така че в моето лице персонално имате подкрепа, но за да не усложняваме повече работата и на дирекцията в ограничените лимити, защото тези дейности те са заложени, всъщност те лишават сега от други, които са разчитали. Нека да започнем така. Наистина отворена съм за подкрепа и мисля, че мога да съдействам, пък и колегите тук няма да откаже. Не е толкова голяма сумата за тази батерия в случая. Благодаря. Аз също ви благодаря. Някакви други мнения, предложения имате ли? Добре, тогава това, което изчетах, само с допълнението, което и уточнението направихме, значи към точка 2, където се разчетат разходите и субсидиите, така направените предложения и допълнения към раздел 2, точка 4 ще бъдат разходите в размер на 2500 лева бяха, нали? Да, а в раздел 5, точка 1 са тези 400 лева за батериите. И това, което дадохте като предложение за обучителната програма в размер на 3000 лева, разчет на разходи и субсидии по програма за квалификация, ще отиде в точка 4, този подраздел, който е раздел 1, точка 4, за сметка на раздел 4, точка 2. Просто става прехвърляне, за да може да се направи. Така, който е съгласен с така изчетеното от мен предложение, моля да гласува. Аз съм за. Благодаря на дирекцията за подкрепата. Благодаря. Така, какъв е резултата? Много ли? Добре. Така, 7 за. Честито. 7 за, 0 против, 0 въздържали се. Благодаря на комисията за консенсусната работа.